Здравейте! Казвам се Александра Жабонова и днес ще си поговорим за пълнолунието във Везни. Така както го правим всеки път, по време на пълнолуние и новолуние, отново реших да подготвя за вас 10 неща, които е добре да направим по време на този енергиен период. Везните помагат да открием дисбалансите в живота си. Те са кардинален въздушен знак. А когато Слънцето и Луната са в кардинални знаци, тъй като Слънцето е в Овен, те могат да създадат динамика от това напрежение. Това е време да се научим как да се отнасяме към другите и да отрязваме нещата и другите, които ни извеждат от равновесие, проследяват или ни задържат. Везните помагат да привеждаме нещата в баланс. Те знаят кога нещата са излезли от релси или са излезли от баланс. Също така, везните търсят справедливост и хармония в отношенията. Помагат ни да върнем контрола над живота си. Везните ни учат да действаме почтено във всяко отношение на живота си. По време на това пълнолуние може да изпитаме повишено самосъзнание, самоизследване и взаимодействие с другите. Чудесно време е за партньорски въпроси, правни въпроси. И тъй като това пълнолуние в знака на Везни, е чудесно време за баланс и хармония във всички аспекти и взаимоотношения. Като първа точка съм записала: направете нещо за себе си, но направете нещо и за някой друг. Това ще внесе баланса. Пълнолунието благоприятства всички дейности, които се свързват с партньори, ще бъдат особено така добре изявени и отлично време за романтика. Втора точка. Енергията на това пълнолуние е чудесна за неща, които включват взаимоотношения, включват брак, партньорство и правни въпроси. Трета точка. Въпроси, които е добре да си зададем по време на това пълнолуние във Везни. От какво трябва да се откажа, за да мога да намеря партньора, който отговаря на моите физически, умствени, емоционални и духовни нужди? И другият въпрос е: какво е моето виждане за брака? Просто акцента на това пълнолуние ще е насочен натам. Четвърта точка. По време на пълнолунието във Везни може да направите някои от следните неща. Оставете старите връзки, които са във вашето сърце и умът ви. Говорете по-малко, слушайте повече и се учете от всяка дума и всяко действие. Пета точка – фъншуй. Символът на водата е един от петте символа, които представляват елементите на фъншуй. Може да използвате този символ, за да помогнете да възстановите баланса в определени зони на вашия дом. Водни картини и фотографии, използването на картини и снимки на течащи реки, водопади, океани и други водни тела е лесен начин да въведете воден символ във вашия дом. Трябва обаче да сте сигурни, че поставяте картината или снимката в правилния сектор на дома си. Шеста точка – таро карта. И това е картата Справедливостта. Уравновесените везни се свързват с картата Справедливост. Те притежават добросъвестност и желание за справедливост и достоверност. Тази карта ни призовава да разпознаем истината такава, каквато е, и да избегнем безкрайния цикъл на обсъждане или прекомерно потъване в размисли. Седма точка – чакра система. Венера е управителка на везните и това е добре да работим с сакралната си чакра или втора чакра. Също така везни е свързана с елемента въздух, а въздухът се свързва с нашата сърдечна чакра, анахата. Така че е добре да работим с втора и четвърта чакра. Между другото, само да отбележа, това са две женски чакри. Сърдечната чакра е източник на емоционално изцеление. Това е силна чакра за енергията на везни и помага за изграждане на силни връзки. Осма точка – свещи, кристали.
Хубаво да използваме сини, розови и бели свещи, а кристалите, които е добре да ползваме, са цитрин, розов кварц и сапфир. Билки, които е добре да ползваме по време на това пълнолуние във Везни, е мента, която помага да отворим вратите и помага нещата да се размърдат, ако има застой. И коча билка тя привлича като магнит. И също така бъс. Десета точка е етерични масла. Тук ще си поговорим за пет от тях. Етеричното масло от роза може да помогне да се хармонизираме. И всъщност да помогне на не винаги хармоничните везни да достигнат до това перфектно усещане за мир и баланс. Помага за заземяване на ума, като същевременно облегчава стреса и тревожността, които могат да дойдат заедно с пътуването към хармонията. Етерично масло от карамфил може да помогне за засилване на романтиката на везните във взаимоотношенията. Карамфила действа като афродизиак и помага за насърчаване на интимността и укрепване на връзката в романтичните ни партньорства. Етеричното масло от бор може да помогне за повишаване на настроението ни, тъй като някой от везните или някой от нас, тъй като ще сме в тази енергия, да сме твърде засегнати от емоциите на хората около нас. Също така етеричното масло от бор помага за насърчаване на положителните емоции, като същевременно елиминира стреса и умствената умора. Етеричното масло от розмарин пък може да помогне за укрепване на везните или по-точно на нас, когато е възможно да жертваме вярванията си, за да избегнем конфликти. Розмарина работи и за повишаване на увереността и умствената енергия, за да можем да отстоим себе си и това, в което вярваме. И последното етерично масло е от кедрово дърво. То може да ни помогне да успокоим умът си, когато стресът от ролята на съдия в някои сблъсъци може да се окаже твърде голям. Помага също така за намаляване на напрежението и тревожността, като същевременно подобрява умствената издръжливост и концентрацията, за да можем да се върнем към създаването на хармония около нас. И така, това бяха 10-те неща, за които исках да си поговорим. Надявам се видеото да е било полезно за вас. Ако е така, ще съм благодарна да поставите палец нагоре, да го споделите в социалните мрежи, да се абонирате за YouTube канала, ако все още не са го направили. Благодаря ви, че бяхме заедно и честито пълнолуние във Везни. Бъдете благословени!